И здравейте хора, аз съм Денко БГ и днес ще направя една малка томбола в PvP България. Така, томболата ще се състои от това. Този чест не е голяма, казвам ви. Така, започваме с един дъмасет. Диамантен шлем, диамантен шлем, Protection 4, Breaking 3, Breaking и Respiration 3 и Affinity 1. Така, диамантен нагръдник, Protection 1, панталоните са Protection 2 и Fire Protection 1 и също бутушките Protection 1 и Fire Protection 1. Има 4 сета Iron, брони. Има и 4 сета кожени брони. Има 3 стака пържоли, една легендарка и 25 злато. С още 3 дейплей може да се направите още 3 легендарки. 32 диаманта. Има 43 айрон хилчета и стак дърво. Това е моята моята томбола. Значи сега ще ви кажа как да запишете. Пишете долу в коментарите, но първо задължително трябва да се абонирате и задължително трябва да... Не, всъщност без лайкане на клипа, но е препоръчително и да лайкнете клипа, но за да запишете, задължително е да се абонирате. Ако искате да лайкнете клипа, си е ваша работа. Така, абонирате се и после отдолу в коментарите пише запис, тире и вашето име е в PvP България, моето име е Денко. И вие пишете вашето си име в PvP България. Това беше фен, хора. Абонирайте се за мен и пожелавам късмет. И томболата ще трае един месец. Имайте го на предвид. Добре, чао.